Между закуската и обеда. Здравейте, уважаеми телевизионни зрители. Аз съм Кирил Аспарухов, а вие с минути за култура на телевизия Черно море. Добра стига днес, 16 март, понеделник. Традиционно запазените дни, в които представям звезди, творци от Варненския театър. Белязани от Варненския театър, на който предстои 100 годишен юбилей. Само как звучи. Днес ми гостува един динозавър. Казвам така, защото го познавам от неговият първи артистичен полет. Е, тогава още бях в Девния, правих се на журналист, но ме впечатли той, младенеца, до една мастита актриса, Грациела Бъчварова. Припълнена зала, съвременна постановка от руски автор, аз се повярвах, че е възможно такава хармония между младост и зрялост. Това ме беше да карало да направя това интервю и така се запознах с Свилен Стоянов. Ако щете, вярвайте, от онзи миг до последното му превъплъщение в Само за жени, аз не съм пропуснал нито една негова роля. И смело мога да обявя, че неговият 39-ти сезон е още по-силен и затова му казвам на Свилен здравей. Здравей, Кириле. При 100 години 39 да играеш в един и същи театър, това е нисъна събитие, нисъна жребий, или участ, или магия, какво? Любов. Всичко е любов. Любов. Да. Ти, който си от Шумен, пристанището на Варна. Както пее Тодор Колев. Как се озова? Как се озова и защо кандидатства Витис? Не можех да си представя, че няма да проверя себе си. Не можех да си представя, че няма да опитам тази моя мечта да се сбъдне. Тук мога да кажа, че изключителен принос за това имат моите родители, моето семейство. Баща ми е учител, леля ми е учител, майка ми пееше невероятно красиво. И в тази духовна среда аз търсих себе си. Много обичах сцената. Тя ми даваше свобода, тя ми даваше радост, тя ми даваше тонус, ако щеше самочувствие. Един конкурс с поезия на Дружбата имаше в моя роден град от 69-та година. И там във всичките му етапи, включително и с голямата награда през 2000-та година Владимир Трандафилов, аз успях да взема във всичките етапи ученици, по-големи средношколци, военни, студенти и професионалисти. Всичко това отвори в мен и обичта ми към изкуството, желанието да опитам и имах шанса при второто ми кандидат да вляза в класа на професор Енчо Халачев. А когато завърших, пък имах шанса да получа покана не от друг театър, а от Варненския театър. Да, но там някъде в началото имало и медицина. Защо не беше изкушен от медицината, а влезе в храма на Търпсихора? Не, Мълпомене. Явно съм си мислил, че това са двете посоки, може би, които на мен ми импонират. Едното е да помогнеш на човека и неговото физическо здраве, физическа кондиция. Другата посока е неговото духовно справяне, неговият щастлив живот. От неговия полет. Изкуството, всяко едно изкуство е храмово пространство за човешките души, а театъра за мен е едно от изкуствата, които са най-близки до човека в единица време, днес и сега. Винаги съм споделял, че театъра не може да бъде вчерашен или утрешен. Едно театрално представление трябва да бъде задължително днешно, независимо от темите, които третира, въпросите, които задава. Ако едно представление не е днешно, как ще влезе тогава и един зрител в салона? Т.е. спектакъла, който се гради, трябва да бъде днешен, за днешната публика, с нейните болки и тързания, с нейните полети. И пак да предизвиквам. Ти си перфектен цигулар, в същото време майстор намерената реч, т.е. поет. Кога се появиха тези изкушения, тези творчески изригвания? Пак ще се върна към детството. Детството е оазис на бъдещето, защото там някъде човек черпи винаги. Всеки празник в моята фамилия беше свързан с песни, с поделености, с стихове. В тази среда имаше баща ми цигулар, леля ми пианист, акордионист, другия ми свако китарист. И как едно момче... Как няма да има щастието в един празник, когато поне час-два те всички пеят? И аз пея с тях. Всякакви песни, български фолклор, стари градски и от най-големи композитори. Там някъде и поезията, защото поезията е един прекрасен изказ. Смерената реч, това е невероятно бързо достигане до човешката същност. Това е една кратка форма, която достига веднага. И обичта ми към литературата, към поезията, към музиката, те са едни съотносимости, които няма как да ни се повлияят.
един много наивен въпрос. Казах 39 сезона, но само питам, не игра ли се? Не. Не. Не, Кириле, не, приятелю, не, не, не. Имам толкова много планове, толкова много желания. Знам, че някои от тях не биха могли да се сбъднат, но аз съм дълбоко убеден. Не става въпрос за конкретна роля. А става въпрос за спектакли, в които да имам възможността да изразя себе си, за да дам повече светлина и повече надежда на хората. Да им дам повече енергия. Добре, щастлива си, защото си играл и в драми, и в комедии, и в мюзикали. И Пътища, спектакли, Перфектен водещ, какво ли не. Но тези 107 роли, коя е тази роля, която ти смяташ, че си тежи най на мястото? Когато си изгорял не на 100%, на 150%. Ако трябва да изведа една роля, вероятно няма да мога да го направя, но мога да изведа посоки, пространства. Много жанрово и много тематично като послание присъствие. Една е ролята ми с Грациела, един прекрасен човек, колега, която толкова много обичам. С нея имаме толкова празници за душите, Салют динозаври, с която тръгнах. Там бяха едни послания, на едни взаимоотношения на млад човек с възрастното поколение, които стават повече приятели дори от хората на една възраст. Нравствена близост ги събира. Другата голяма моя роля, която не мога никога и никога, просто тя ми е светлината, това е Вестникаря от къщи. Това е годината 89-та. Това са онези процеси, които после се случват в нашето общество. Ние сме откривали потребността да изкажем себе си, ролята на интелигенцията в процеса на промените. И тогава един месец аз бях в библиотеката и записвах всичко това, което Страшимиров е споделил в периода 20-30 и по-късно години. Аз ги пишех на една тетрадка от 60 страници. Тогава нямаше как. Нямаше такава техника. И когато правихме с Бойко, разбираш, и Цвета много тогава ми помогна, съпругата ми, но когато правихме образа, ние го изградихме от 60 страници, останаха две. Там имаше 6 монолога и аз написах един 7. Това беше роля, която по някакъв начин беше относима към смисъла на интелигенцията в движението на нашата нация напред. Това е 89-та пролетта. А по-нататък не мога да не отбележа един спектакъл, който правихме с Руси Карабалиев, Фрагменти. Спомням. Фрагменти. Това беше точно 89-та есента. Това бяха трите начала смутни на един човек. Песимиста, оптимиста, реалиста, да го наречем по-директно. Там моя герой се самопогребваше. 15 минути преди началото на спектакъла аз влизах, запалвах свещи, индийски пръчици. Публиката влизаше и виждаше някакво медитиране, някакво отделяне сякаш на човека от реалността, защото той беше... Аз играх песимиста, песимистичното начало в човека. И след 4 час и 45 минути всичко приключва. Аз не излизах от тази вана, която беше като кончината на един човек. Това беше един спектакъл за смисъла на човешкия живот, през призмата на всичките измерения на проявлението на човека. И тогава и сега, в този контекст, не мога да ни каже Джон Смит от Между два стола. Това са 151 представления на сцената, голяма сцена на Варденския театър, в едни много трудни години, от 90-та до 98-та, с моите прекрасни колеги, с които съм партнирал, и под режисурата на Коста Бандутов. 151 празника на по 300-350 и повече хора. Тези хора имаше купони тогава, нямаше достатъчно храна, имаше спиране на тока, но те влизаха в театъра, защото се радваха. След време разбирам, че една двойка, една ученическа любов, после е станала семейство, има две големи деца и те ми се обадиха и ми благодариха, аз не знаех за какво, защото тази любов по някакъв начин е летяла чрез този спектакъл и те са реализирали живота си чрез тази любов. Не мога да не го отбележа този спектакъл. Моите детски представления, мога да не отбележа ролята ми на Чарли Чаплин в Хлапето, мюзикъла с детската опера. Прекрасни млади хора, вече се реализират постановка на Жоро Кайцанов. Не мога да не го отбележа. Нямам как да не отбележа работата ми с Коста Бандутов. Аз с него имам поне 12 хубави роли. Чушкаров от Двубой, предния спектакъл на театъра 2002 година, мюзикъл. Ники Ваклинов музиката. Приключения опасни с герои сладкогласни, където ме връща историята. Тогава играх Слави Четослави, сега играя в новия спектакъл Пътпъдъка Харалампи, о времена он рави. Не мога. А Бащи лъжи още нещо, където тогава играх Лезли, сина на героя на Мишо. Сега играя доктор Мортимър,
това, което Мишо играеше тогава. Това са ми скъпи роли. Не мога да не отбележа и ролята ми на, Пламен Марков. Имам няколко прекрасни, професор Пламен Марков, някои прекрасни творчески задачи, без да са големи роли по автор, но той винаги е бил много добър анализатор и с него винаги сме работили изключително увлекателно. Това е Ричард Трети. Това е Телегин във Войчо Ваньо. Това е сега Ралф в Влюбения Шекспир. Вярвай ми, след последния спектакъл, ролята ми не е толкова голяма, но понеже става въпрос за театър и чудото му, аз съм бил часове след това, след полунощ, разбира се, буден, заради докосването до Шекспир, заради радостта от живота и чудото на театралната игра. А имал ли си чувството, че с някои от ролите си се разминал? И това, което трябвало да поднесеш на зрителите като послание на автора, причупено през твоята философия, не се е получило? Вероятно, не съм се разминал само с роли, които не съм, да не звучи така само самопохвалващо се, но аз съм се разминал с публиката само тогава, когато не съм имал шанса да изиграя съответната роля. Когато съм имал шанса да я изиграя, не значи, че съм имал абсолютен успех, но при всички случаи съм докоснал хората. Дори сега ми звънят и ме питат за спектакли. Казах ти в началото, че една дама, прекрасна дама, ме върна към първия спектакъл от Салют динозаври преди толкова време. И аз си казах, моля те, говори ми. Тя ми попита, защо? Ами защото само чрез публиката може да оживее емоционалния спомен, тъй като нашето изкуство е миг. А как влизаш от роля в роля? Трудно ли ти беше? Влизам, определено мога да кажа, че като подход, моя подход е отвътре навън. Знае се, че има два подхода отвън навътре и отвътре навън. Аз винаги тръгвам дори в комедиите, дори в ярко характерните, ако щеше в гротешковите роли, които градя отвътре навън. Затова и трупам бавно. Аз доста бавно трупам. Не работя бавно, но трупам бавно. И често пъти след премиерата продължавам, дори с един млад колега, сега си говорихме и казвам, преди имаше една такава ситуация, след голяма роля, изключителна роля. Един актьор по някакъв начин подпомагаше художественото ръководство и не го разпределяш след това, за да може в следващите два месеца, в следващите 5-7 спектакъла, той да продължи да отгледа ролята. Една роля се отглежда до последния спектакъл. И до сега продължавам да се занимавам, вече играем Бащи лъжи и още нещо от преди две години и половина спектакъл. Продължавам да се занимавам с този доктор Мортимър и се опитвам да намеря онези измерения на неговата същност, които са драматични. Колкото и да е комедията, бравурна... Видиш ли влагаш на себе си в героите? Може би да, публиката ще каже, но аз не знам как един актьор ще стигне до публиката, ако той не е честен и до край адвокат. Адвокат на своя персонаж. Ако аз не го защитя, кой друг? Да, той може да е отвратителен, той може да е чешит, странен, той може да е плотно отрицателни емоции в нравствените човеци. Но той има някаква мотивация и някакви причини за това. Силине, нека да отвориме две странички. Едната за режисьорите, които са успяли да открият в тебе необходимия персонаж, необходимия герой, за да могат посланията по-добре да стигнат до зрителите, а другата страничка за актьорите, с които си си партнирал. Защото през тези 39 сезона ти си имал неизразимото удоволствие да си партнираш с всички, които са минали през Варненския театър и са отлетяли по някакъв начин ли в Небесния театър, или в някоя столична трупа. Аз благодаря на съдбата, че когато започнах да работя, първо беше една много голяма трупа. Ние бяхме 45 човека актьорски състав и една режисьорска колегия. В началото работих изключително увлекателно с Симеон Димитров, Руси Карабалиев, Цветан Цветков, Станчо Станчев. След това Бойко Богданов беше човек, с който направихме прекрасни представления. Не само Къща на Страшимиров, Слуга на двама господари, Тя в отсъствие на любов и смърт, Една малка буржуазна сватба на Бертолд Брехт. С Бойко направих един прекрасен спектакъл в Шуменския театър. Той ме покани на гастрол, където играх Лигурио в Мандрагора. Там имаше поетичното начало на Аркашката. С Коста Бандутов имам 12 роли, от които едва ли бих казал някоя, която е, или може би 3,
две-три да са били по-малки роли. Едни значими роли, в които аз съм вложил много. Имам изключително творчески и още амбиции да направим с него много неща. Имал съм много добри срещи с Пламен Марков. Това бяха срещи, които бяха много пространните и продължават в мисленето ми. С професор Краси Спасов. Найджел Мастър правихме 12-та нощ, един американски режисьор, който беше тук и мисля, че спектакълът беше много, много хубав. По-скоро Лъжа на разума. Лъжа на разума също беше спектакъл, който направихме също много хубав. Може би да греша името на режисьора. А що се отнася до колегите ми, може би от режисьорите ще пропусна някой. С Андрей Аврамов направихме Странната двойка, Руси Каравалиев. Това са много празници. С Сашо Линденов, Румен Велев. А що се отнася до актьорите, аз и до днес общувам с Грациела, тя е мой много скъп приятел, наш близък на моето семейство, защото ние обменяме с нея много точна гледна точка за процесите, които опитваме да обемем. Както при нас, така и в национален мащаб, в движението на творческите търсения. И имал съм изключителни творчески празници. Въобще мога да твърдя, че поне аз и поколението бяхме с една критичност и доброта. Не сме били първи приятели с всички колеги, но поколението, което ни отглеждаше, беше и критично, и добронамерено. Имал съм изпитания, имал съм моменти да се преборя, имал съм и малки задачи, които сякаш съм искал да бъдат по-големи. Но аз не мога да не споделя за прекрасните си мигове с един невероятен актьор, като Илия Пенев. Илия Пенев, който беше витален. Илия Пенев, който беше смешен. Който беше много смешен. И драматичен. Е невероятно. Той беше целият театър. И до последно сме били заедно с него, до неговата кончина почти. Аз го чувствам много близък. Много често играеш с Илияна Даскалова. С Илияна Даскалова имахме едни прекрасни мигове, имахме много хубави празници с китарите. Имаше една пауза култура, където бяхме в почти всяко училище и пеехме, правихме концертите в театъра с Жоро Велчовски. Чудесни взаимоотношения. И приятелски, Пламен Георгиев, Петя Петкова, от младите колеги сега с Весито Михалкова, Стоян Радев, Даниела Викторова, Милена Кънева, Миляна Стоева. Как приемаш най-младото поколение, което в момента е част от младото поколение е изключително много за мен е интересно. Той има качества, които ще развива във времето. Аз подкрепям младите хора. Смятам, че всички те имат, да не ги изреждам сега, своите качества и посока, вероятно биха ни изненадали в своето развитие и може би е нещо, което е важно, те обичат театъра. А пропуснах да кажа моите творчески срещи с Валю Митев, това са много хубави мигове. С него имаме прекрасни мигове. Въобще, това бяха едни поколения, моето около моето, заедно с това и поколението преди нас, които имаме. С едно изречение да обобщиш 100 години Варненски театър и ти. За мен Варненски театър е моят живот, моята съдба. Аз съм тук от ученическата, от студентската, от последния спектакъл, студентската скамейка, от последния спектакъл, дипломен в Витис. Само месец по-късно аз вече влязох в разпределение на Варненски театър, 25 юни. Далечната 81-ва. Така, за мен той е любов и съдба. Аз мисля, че съм честен и се стремя да бъда всеотдаян в творчеството си. Радвам се, че моите няколко десетилетия в театъра са съответни на съответните от 60-те на театъра до 100-ната годишна. Живот и здраве и повече. Допускам, че си доволен от признанието на публиката, като те аплодири, като те обича. Да. Да. Общественото признание, категорично, награда да. Варна и да. Другите отличия, което е също великолепно. Почетен знак за заслуги към Варна Златен, който получих сега в 2016 година лично от кмета Иван Портник и който беше израз на едно много добро отношение на цялата културна общественост. То всъщност беше израз на тази културна общественост, която подкрепеше това. И това мене много ме радва. Има смисъл това. Това е огромно... Преживе. Да разбереш. Да, аз ти го казах в едно предно интервю, когато пак имах щастието да разговарям с теб в деня на награждаването. Когато една награда е навременна, тя е импулс, тя е енергия, тя е невероятен енергиен реактор за още и още. Така, с теб трудно слагаме точка на разговорите ни, защото става едно естествено приливане и провокация. Бяхте помолил
да дойдеш или с цигулка, или с поетичен свитък, или някакъв монолог, отказа да припомниш и да сложиме финал на това интервю с тебе. Какво избираш? Виждам... Това, че разговорът не тече такъв, е защото и двамата, вероятно, имаме това свое невероятно чувство за смисъла на изкуството днес, утре и в бъдното, за да бъде живота ни по-красив. Благодаря ти. Аз ще споделя с публиката и с нашите приятели едно стихотворение, което се казва Аркашки. Аркашки е посветено на тези, които са били преди нас и, разбира се, на тези, които ще бъдат... Написано от Свилен. От Свилен Стоянов и тези, които ще бъдат след нас. Тихо е. Тихо е. Сцената спи. Като приказна фея, очакваща принца. Като малко дете, уморено в игра, като кораб на пристан поспрял пред отплаване. Тихо е, тихо е, сцената спи, а пък сякаш пространствата дишат и потрепват завеси и помръдва декор и прошушва в тъмното маската весела. Кръчетало затичва се в ритъм познат и чинело отвръща, клопатар се обажда, ту тромпет, ту пияно сменят валс след танго, тъпан бие, хорото завихре се, ето тук сме, отколи въже, някой вика. Актьори фурии сме. Ето тук сме актьори с перо и е шеметно. Ето тук сме с роли мечти и успехи и празници. Штури сме. Ето тук сме, пак сме тук. Обещахме ви. Ще се връщаме. Кой е казал, че утре започва от днес? Не, от вчера. От завчера даже. И вървим с каручките в град подир град. И очите ни плачат от хубаво. И се радват душите ни. В чудния плен от очите на нашата публика светят безброй малки слънца в бистър син небосклон, по-красив и от приказна песен. И е толкова простичко, аркачки на път. И е топло в сърцата ни, обич отдали. А цигулката пее. Ах, вълшебния миг! Продължете го, днешни мечтатели! Продължете магията истинска с плам, с талант и сърце всеотдайно! А цигулката пее! А пък сцената спи и е тихо. Някак странно е. Господи, Мелпомена, прекрасна, неземна красавице. Мелпомена, ти вяра и обич. Мелпомена, надежда в трудния ден. Мелпомена, параклис за влюбени. Как препускат годините нов сезон с мене стар. Побелели вълшебници към олтара пристъпват. А цигулката пее, светлината струи. Ей, аркашки, завеса, начало. Един аркашка, един динозавър, един музикант, един поет, но преди всичко актьор. Свилен Стоянов. С него разговарях днес, уважаеми телевизионни зрители, и позволете ми от ваше име и от екипа на телевизия Черно море да му благодаря за тези натрупани, изригвани откровения и да му пожелаем успешно плуване не само в 100-годишният юбилей на Варенския театър, а и по-нататък. Благодаря ти, Свилене. Благодаря ти, приятелю. Това беше за днес. Очаквам ви за търпение и утре по моя слънчев диагонал Варна-Петрич, Петрич-Варна. Ще бъдем заедно, нали?